Здравейте, зрители на YouTube, аз съм Шарки и добре дошли в епизод номер 9 от кариерата ни с Олимпик Марсилия. Предходният епизод беше един от най-добрите от началото на тази кариера. Надявам се формата ни да не е спаднала и да продължим да нижем голове и да записваме силни резултати и в този. Стартираме го с двубой срещу Брест, които имат 7 точки повече от нас. Няма да ги подценяваме, но въпреки това мисля, че ще ги победим за трети път този сезон. Отбора, който ще се опита да стори това, е следния. На врата е Лафон, пред него в отбрана са Клос, Жиго, Калулу и Тавареш. Центъра на терена са Верету и Гендузи, по крилата са Аушиш и Чингис Юндер. На върха е Анди Делор, компания ще му прави Димитри Пайе. Към този момент головата ни разлика в двубоите с Брест е 7-0. А този човек е във формата на живота си, след като вкара два хеттрика в предходните два двубоя за първенство и вече е топ реализатор на Лига 1 с 18 попадения. Да видим дали в този епизод ще увеличи сметката си на 19, защо не и 20. Освен срещу Брест, имаме двубой за първенство и срещу Тулуза, който е след четвъртфиналния ни сблъсък за купата с отбора на Гренобъл. Мисля, че имаме всички сили да запишем 3 победи, преди да се насочим към Мадрид за реванша си с Реал. Комбинира с Клос, Верету, Матео Гендузи. Гендузи към Пайе! 1-0 за Олимпик Марсилия. Не съм убеден как толкова лесно ни оставиха да разиграем в тяхното наказателно поле. Буквално вижте, 1, 2, 3, 4 докосвания без никаква съпротива. Като последното дойде от Пайе на по-малко от 4 метра от вратата. Не случайно ги бихме с 6-0 като гости, което и до ден днешен е най-убедителната ни победа в тази кариера. Юндер, Пайе, за Анди Делор, той се измъква от Чардоне, това може да е червен картон. Да видим какво ще реши съдийката, ще изгони ли капитана на Брест. Точно така, беше последен в отбраната. Анди Делор е топ реализатора на първенството и се намира в уникална форма, това ще да е 2-0. Не съм сигурен обаче, че да оставиш отбора си с човек по-малко за идните 70 плюс минути беше най-доброто решение тук. Да видим сега Пайе. Пайе стреля! Спасяване на Бизо. Още нямаме гол от пряк свободен в тази кариера, пък имаме добри изпълнители на хартия. Калулу. Уникален шпагат тук на Пиер Калулу. Аушиш към Пайе. 3-1 са тук. Пайе! Търси Чингис Юндер, който стреля в страни от вратата на Бизо. Изненадан съм, че Брест не са вкарали допълнителен защитник, защото вижте колко празно пространство има за Анди Делор. Гол номер 19 в Лига 1 през сезона за бившия играч на Ница. Алжиреца повежда Марсилия към още едни 3 точки. 3 точки, които със сигурност ще ни върнат в битката за европозиции. Пилота Лига Европа, Лига на конференциите. Защо не е шампионска лига? Не сме чак толкова далеч. Пайе зад гърба на Еспиноза. Пайе 3-0. Много празно пространство оставиха тук. Верету изведе Пайе, който стреля над вратаря. Не беше в някои от ъглите, но беше достатъчно добре позициониран този удар, за да преодолее Бизо. Каква брутална грешка тук в отбрана. Пайе за хетрика. Димитри Пайе с хетрик в първото полувреме. 4-0 за Олимпик в 45-та минута. Брутална грешка тук на десния бек. Той буквално асистира на Пайе в тази ситуация. Не знам защо иска още да играем, но няма да допуснем. Вижте колко минути се играха. 51-та минута започна при една минута добавено време. Доста от вас харесаха Диаби и Диаби ще вкара с първото докосване. Не! Бизо с уникална намеса, след като подаде на Диаби тук. Так муша да кажа, че доста от вас харесаха Диаби и това какво върши в отбора в първите два епизода, в които участваше. Искате да го виждаме по-често на терена и да се развие доста добре. Много отворен матч се получава. А Анди Делор ще изведе Диаби, този път няма да вкара също. Все още чакаме дебютния гол и за Ушиш, въпреки че той записа доста асистенции на името си. Тавареш изнася, може да изведе тук Диаби. Диаби има Делор, опитва обаче сам да завърши Бизо с още една изключителна намеса. Верету. Юндер, центрирането е за Анди Делор. Спасяване още веднъж на Бизо. Диаби получава отново удар на Диаби, спасяване на Бизо. Ще имаме суха мрежа. Няма да се дадем толкова лесно. Въпрос е с колко гола ще бием пас сега за Диаби. Той се измъква още веднъж от Еспиноза. Диаби, Диаби силно си я поведе. И сухата мрежа ще ни избяга в последната минута.
Жалко, защото играхме много добре както в защита, така и в атака този матч. И 4 на 1 не описва доминацията ни, която след малко ще видите в статистиката. Край на матча, победа с 3 гола разлика. 3 гола, които Димитри Пайе отбеляза, за да прибере топката. Пайе игра само 50 минути. Дадохме 40 на Диаби. Горе-долу и двамата имаха еднакъв брой положения пред вратата на Бизо. Диаби не отбеляза нито един гол. В матч, в който Марсилия имаше 20 удара и очаквани 6,5 гола. Наистина шутинга му куца на Диаби, но има желание за развитие, ние пък имаме търпението да изчакаме това развитие. Ние го знаем, че Диаби играе най-силно в купите, така че точно сега ще бъде титуляр. По традиция ще пуснем резервите в купата на Франция, а и все пак Гренобъл са от Лига 2, така че можем да си го позволим. Срещу Гренобъл на врата за втори път този сезон ще видим Камара. Пред него са Клос, Балерди, Калу и Коласинач. Центъра на терена са Жерсон и Рунже. По фланговете са Бен Сегир и Аушиш. На върха на атаката е Балотели, а до него ще стартира Шейх Диаби. Победа тук ще ни изпрати в финалната четворка, а имайки предвид, че ПСЖ отпадна, Ница отпадна, мисля, че имаме сериозни шансове да вдигнем този трофей, ако на полуфинала не играем с някой от Лион или Монако. Пък и да играем с тях, защо да не ги елиминираме? В момента се намираме в много добра форма. Балотели продължава за Рунже, Аушиш, удар на Аушиш! Интересно изпълнение с външната част на десния крак се опита в близки ъгъл на вратаря и за малко да го изненада, защото както виждате стигаме до ъгъл в удар. Ъгъл в удар, който е изпълнен от Бен Сегир, право обаче в ръцете на Маблю. Браво на Леонардо Балерди! След това дава и страхотен пас за Балотели! Балотели, търси Диаби, ще успее ли да се поведе добре? Диаби, Диаби! 1-0 за Олимпик Марсилия със страшно много късмет тук, след като удара на Диаби рикошира от гърба на вратаря и попадна в мрежата. Трети матч в купата на Франция за Диаби като титуляр, трети гол. Даже можем да измислим и статистика, че когато Диаби бележи, Марсилия печели. А Аушиш много добре тук успя да изнесе. А Балотели извежда Диаби! Диаби очи в очи с вратаря, този път пропуска! Мислех се, че този път ще те вкара без нуждата вратаря да си я довкарва с гръб, но ето че този удар минава на милиметри от левия страничен стълб на Маблю. Балерди е преодолян! Тео! Тео! Спасяване на Камара! Ето това не го очаквах! 57 рейт на тия ни вратар от Кот Дивуар. Набор мисля, че на Диаби. Прави изключително спасяване. Първото му спасяване бих казал с екипа на Марсилия, защото предходния матч не се сещам да направи нещо по-добро. А Балотели тук може да вкара уникален шпагат от левия бек. Много празно пространство за Мишел. 1-1. Не бяхме добре позиционирани тук и при второто си по-сериозно положение Гренобъл изравняват резултата. Последни 5 минути. Ще успеем ли да спечелим този двубой или ще трябва да играем продължения? Жерсон към Тавареш. Рунже. Гебриасус, центрирането към Луис Хавиер Суарес, който стреля в страни от вратата. Как успя от по-малко от 1 метър да изпрати топката толкова в страни? Ще има продължения. Не се справихме на време с Гренобъл, когато имахме своите шансове. През първата част, буквално в първите 10 минути, можеше да вкараме 2 или 3 гола. Но ето че Гренобъл с третия си удар успяха да изравнат резултата. А на пейката нямаме кой знае какви опции. Дано не стигаме до лотарията на дуспите, но в крайен случай имаме доста качествени изпълнители за тях. Суарес! Суарес! Добре, как ще вкараш толкова по-сложно положение сега? А онзи удар с глава ще го пропилееш. Няма значение. 2-1 за Марсилия в 92-та минута с първия ни удар. В продълженията отново сме с едни гърди напред в резултата. Страхотен пас на Пайе. Суарес такива положения вкарваше и преди контузията, така че хубаво да видим, че това разтежение не му е повлияло и той отново може да ниже голове за нас. Мишел, ще измисли нещо опасно тук. Не, лош центриране и възможно сега за Пайе. Суарес се включва в предни позиции. Мисля, че и двамата са много по-свежи от защитниците на Гренобъл и Суарес тук може да реши всичко в мача. Може, но няма да го стори, защото стреля право във вратаря. Ъгъл удар в 115-та минута. Дали няма да стигнем до дуспи? Скюртино трябва да се намести тук. Калу е на земята. Ето го изравнителния гол. Как точно никой не можа да изчисти? Как Пиер Калу се озова на земята? Някой го бутна ли? Съотборник ли беше, че нямаше нарушение в атака? Искам да видим повторението, защото
Хубаво, капитана на Гренобъл тук иска приказката за отбора му да продължи. Но нека да видим сцената на какво Калу се озова на земята и беше смачкан от противника, който спечели въздушния дуел, нищо че една глава по-нисък от него, Балерди и Скюртино. След това Суарес не можа да се намеси, а Нестор, който даже не мисля, че е централен нападател, мисля, че е един от защитниците, то си личи по удара му, не беше кой знае колко качествен, най-бързо се усети къде е топката и я отправи в посока вратата на Камара. Камара на Дуспи нямам представа как е, но ще трябва да ни измъква. Ако сега Чингис Юндер не измисли нещо заедно с Луис Хавиер Суарес, ми няма да измисли. Да, Нестор е един от централните бранители, виждаме го сега как е позициониран. Товарищ тук отнема на три пъти топката и Луис Хавиер Суарес може да се отскубне от Диара. Суарес нищо не направи. Гебриесус към Пайе, Пайе, Суарес! 3 на 2, 121 минута, Марсилия няма да играе Дуспи. Марсилия отива директно на полуфиналите. Браво на Гебриесус, много хубаво, бързо подаване за Пайе. Той привлече вниманието на Диара, след като преди това и Нестор го пазеше. Това освободи пространство за Луис Хавиер Суарес, който отгоре-долу от дуспата успява, необезпокояван, да насочи топката в левия гъл на вратаря. 3 на 2 за Марсилия, ето го и последния съдийски сигнал. Не трябваше толкова да се измъчваме, но победата все пак е сладка. Сега да видим какво се случва и в другите двубои. Рен са отстранили Лил, Ланс са отстранили Олимпик Лион, а Страсбург е последният отбор на полуфиналите. Ние ли ще печелим купата? Натам отиват нещата. Въпреки победите си в последно време, все още сме извън топ 10, но сме на само 6 точки от петата позиция, където са Лил. Може би Нант и Монако са твърде напред за нас. Все пак, нека да видим как ще протече и матч с Тулуза, където задължително ни трябва успех. Титулярите се завръщат, а искам да видите кой е с капитанската лента за Тулуза. Стайн Спирингс. Това е развитие. Браво на момчето. Жив и здрав да е. Но успява да спечели топката обратно. Юндер. Страхотен пас на Пайе. Аушиш. Гендузи добавя 1 на 0 за Олимпик. Незаслужено, защото Тулуза ни доминира. Но успяваме някак си да поведем в края на първото полувреме. Жалко за Аушиш, защото все още няма гол с екипа на Марсилия. Но по-добре отбора да бие, отколкото някой да има силен индивидуален матч и да загубим точки. Сигурен съм обаче, че ако Аушиш продължава да играе на толкова високо ниво, както в този и в предходния епизод, головете за него ще започнат да валят. Пети ъгов удар за Тулуза. Ние все още нямаме нито един. Товарищ. Юндер. Юндер. Това може да е страхотна контратака. Штайн Спирингс трябва да направи нещо, за да спре Анди Делор. Не успява. Удар на Делор. 2 на 0. Феноменална контратака за пореден път. Този отбор явно е построен за такъв начин на игра. Феноменален пас на Чингис Юндер. Браво, че взехме и топката веднага след корнера. Пайе. Пас отново за Делор. Той вече е доста изморен, но въпреки това успява тук да се промъкне. Удар на Делор страни от вратата. Аушиш към Делор, отново Аушиш, Пайе е сам, центрирането е за Димитри Пайе, който завършва от въздуха. 3 на 0 за Марсилия в рамките на 15 минути от края на първата част до този момент. Марсилия нокаутира Тулуза на 3 пъти. Юндер към Суарес, Суарес, спасяване на Дупе. Ето и гола за Суарес, 4 на 0 в 89-та минута. Колумбиецът слага точка на спора, не че имаше някакъв. След като вкарахме първия, головете започнаха да валят. Страхотен пас на Верету тук. Суарес. Възможно за Бен Сигир. Край на матча, няма да има лъгов удар за нас. Справихме се с началния натиск на домакините, след което матча дойде изцяло под наш контрол. За първи път от началото на тази кариера няма да се доверим на играч, който иска да играе, защото това е Балерди. Предпочитам Калу и Жиго да играят, макар че както видите Жиго е изморен, така че Балерди със сигурност ще влезе от пейката. На пейката имаме трима нападатели, две крила, един опорен халф и един защитник. Така че още от първата минута ще искаме Делор, Пайе, Юндер, Аушиш, Джерсон и Верету да дават 100% от себе си, дори да се изморят, има кой да ги замести. Бордът ни беше поставил за цел да стигнем до четвърт финалите. Това ще го постигнем само ако елиминираме Реал. Трябва да наваксваме пасив от 2 на 1. Мисля, че имаме силите да го сторим. В момента се намираме в уникална форма. Жерсон! Жерсон! Пробва си късмета, Жерсон! Спасяване на Куртуа! Модрич, Бензема, пазът гърба на Жиго! И гол за Винисиус.
Топката като че ли даже рикошира от Жиго, за да стигне до Винисиус. Жиго стига до топката, отклонява я леко, но тя все още си седи на пътя на Винисиус, който вкарва с удар в горния десен ъгъл на Лафон. Паза Бенсегир! Бенсегир! Хубаво центриране на Бенсегир, но Юндер не може да отправи удар. Топката ще падне за Балотели, може би, въпреки че Милитао го дърпа и за фанелката. Въобще в наказателното поле не бих правил такива неща, ако бях на неговото място, но компютъра знае кога да пусне явно фанелката. Уиска Виар Суарес. Хубаво бросене на Суарес. Спасяване на Куртуа. Бенсегир. Балотели! Вижте колко лоши подавания си даваме. Ами, опитахме се, но Реал са твърде силни за нас. Както казах и в края на първия матч, така си повтарям изказването от тогава. Твърде добри индивидуалности имат. Да не говорим, че като екип под ръководството на този човек, Карло Анчелоти, те са безгрешни. Имаше периоди от матча, в които 20-30 подавания си дават много бързи подавания, не някакви елементарни. Бързи подавания, които елиминират цялата ни халфа линия и атака. Нищо, че играем висока преса. И изведнъж топката се озовава в Винисиус или Бензема, които са сами срещу Калу и Жиго пред вратата на Лафон. Въпреки това, доволен съм от представянето ни. Може би ако имахме по-добър жребий, щяхме да изпълним тази цел да стигнем до четвъртфиналите, но до година повече, ако участваме в шампионската. Имайки предвид, че отново направихме силен епизод и се намираме в добра форма, нека да изиграем и следващия си матч за първенство, който е срещу отбора над нас, класирането. Рен. На хартия този отбор на Рен трябва да е сериозен претендент за топ 4. На практика обаче се движат наравно с нас класирането, а ние излизаме с доста експериментален състав заради многото изморени след двубоя с Реал. Рунжие ще действа като десен бек, центъра на отбраната с Жиго и Балерди. От дясна халфът линия вместо много изморения Чингис Юндер, който последните 2-3 матча играе нон-стоп, ще видим Бенсегир и другите ми ще запазват местата от преди малко. Пае. Към Делор. Това ли е контрата, която ще ни даде надежда, че ще вземем и този матч? Греда. Сегир е сам. Сегир. Пае. Спасяване на Манданда. Пае. Балерди. Гендузи. Таварш обаче пресича това подаване. Гендузи. Команди Делор. Делор търси Пае. Той ли е по-бърз от Омари? Да. Пае се измъква. Димитри Пае. 1-0 за Олимпик. Пореден гол от капитана в този епизод, пореден матч, в който обаче лентата не е на ръката му. Пае показва, че той е лидера в отбора. 13-ти гол в 28 матча в първенството за Пае. Балерди може да изведе Бенсегир. Бенсегир дърпа за фанелката от Трюфер. Сегир продължава да въде и стреля в далечния гол. Спасяване на Манданда. Трюфер. Хубаво центриране и гол за Сулеймана. Или това е Доку. Много добре развиха тази акция Рен. И вижте, трима човека имат на границата на малкото вратарско. Верету за Пае, Пае, Делор, няма засада на Делор, но и удара е много неточен. За Пае, много добро обръщане на Димитри Пае, възможно за Бенсегир, Сегир, центрирането е за Анти Делор с площ, невероятна намеса на Манданда. Уникално спасяване на Стив Манданда. Жиго, още веднъж Манданда. Но Алши ще трябва да доиграе матча, просто нямаме други опции в момента за игра. Балотели тук не отнема, много лошо се получава, защото тази атака се развива по прекрасен начин за отбора на Рен и може би ще завърши с гол. Калимундо, 2-1 за Рен. В 76-та минута пълния обрат е осъществен. Манданда направи един от мачовете на живота си срещу бившия си отбор на Велодром. Алшиш, Балотели, Диаби, Диаби, Диаби! Манданда отново спасява и вижте го, става на време за да лови точно преди Диаби, след това ляга върху него, тушира го, 1-2-3, ето го новия интерконтинентален шампион на Френската федерация по кетч. Да се пази от Тим Визе. Как никой не го пази? Буквално трябва да пресирате, но това не значи да си оставяте толкова празна зона и то в наказателното поле. Истински подарък за Ладзари, край на матча, Рен спечелиха. Изключителна глупост от целия отбор, който трима човека пресират Доку. Доку на аут линията с най-много да спечели корнер. Жерсон, вижте къде минава неговия удар. Отвратителни изпълнения през втората част. Не съм сигурен как не вкарахме повече голове. Не съм сигурен как Рен ни победиха. Сега ще видите и броя положения. Вероятно ще е доста равностоен. Почти имаме 4 удара повече. От очакваните голове има 5 очаквани за нас. Колко вкарахме? Един.
Рен с два очаквани вкараха три. Слаб матч за защитата, слаб матч за Албан Лафон, слаб матч за атаката. Измориха се след три поредни победи и решиха да запишат две поредни загуби. Така завършваме епизода на девета позиция, на 3 точки от Рен, но по-важното на 13 от Нант и 12 от Монако. Разликата е доста сериозна и не съм сигурен дали ще успеем да се класираме за Шампионската лига. Реалистична цел би било да се класираме за евротурнирите, дали през купата, дали завършвайки на 5-то или 6-то място, но не мисля, че целта за класиране в Шампионската ще бъде изпълнена. Което означава, че две от главните цели, които искаха, няма да бъдат изпълнени. Може да ни скастрят, но не мисля, че ще ни уволнат до края на сезона. В следващия епизод гостуваме на Страсбург преди да изиграем евроквалификация срещу отбора на Унгария. В този епизод още ще се сблъскаме с Ница, Олимпик Лион и Уксер. Така че доста тегави сблъсъци ни предстоят и в тези мачове ще се види за какво всъщност се борим този сезон. Благодаря ви, че гледахте, надявам се този епизод да ви е харесал. Айде, акули, аз бях Шарки, чао-чао и до другия път!